Ти не взе ли? Ти не взе ли? А, ти имаш ли една? Не, нали каза, че тук ще си взел? Да, и сега станаха 3. Там ни трябва една! Малумник. Арме, трябва ни една, защото те ни сложи 3. Така ли? Да! И то се сейва. Значи трябва да се върнем в началото, нали? Ма верно, защо не четеш чата? Не, защо да ресетне? Адаме. Аре да пробваме да стигнем и после Матей да ресетне. Айде. Не, той е натам. Програмата ли е тук? Идви.